Добре дошли на модул 2 от Маратона за трансформация на ново начало. Приветствам всеки един от вас, който е отделил от времето си и иска да продължи напред. Минахме една седмица, която беше за изчистването на физическото тяло, за разбирането на това какво е нашето физическо тяло. А през втората седмица ни предстои да разбереме какво са това емоциите. Благодаря, че се включвате, благодаря, че отделяте от времето си. Днес е началото на втората седмица, втория модул, за който ще си говорим и ще разбереме повече за това какво са емоциите. Как се пораждат, откъде идват, защо са ни, пречат ли ни, помагат ли ни, как може да ги премахнеме, как може да ги разбереме, трябва ли да ги премахаме, трябва ли да ги разбираме, всъщност какво са емоциите. Тази седмица ще си говорим за това нещо. Подготвил съм ви, разбира се, много интересни упражнения, медитативни практики, най-вече принципи, с които да разбереме защо е важно да използваме емоциите. Защо използваме емоциите, а ако не ги използваме, тогава човеци ли сме? Има ли хора, които не използват емоциите? И ако не използваме емоциите, всъщност как останалите хора ще ни разберат? Това е за такива неща ще си говорим през тази седмица, която е процес за осъзнаване на нашето съществуване. Ако ние осъзнаеме къде се намираме, с какво се занимаваме, как работи нашето тяло, как се пораждат енергиите в нашето тяло, ние по-лесно ще разбереме и каква е мисията в живота ни. Ще си говорим, разбира се, за мисията в живота. Това предстои. Разбирането на мисията на живота, обаче няма как да разбереме мисията в живота ни, няма как да разбереме как да отключиме духовните таланти, ако всъщност ние не почнем бавно, стъпка по стъпка, да разбираме и да изчистваме неща, които ни пречат. Тоест, ние се спъваме в тях, си представете. На първо ниво се спъваме в нашето физическо тяло. Ние не сме в хармония с него. То ни пречи и ние не можем да осъществим нашата мечта. Хубаво ли си поставяме мечти и какви са ни мечтите? Тя неща е такива неща, ще си говорим през тази седмица. Много готино. Благодаря ви. Дайте по едно палче, по едно сърчице, напишете, чували се, виждали се. Аз опитвам да видя дали всичко е наред. Да, виждам ги. Виждам ги, благодаря ви. Което означава, че се чуваме, че се виждаме. Ето не, супер. Забавянето на времето. Днеска ще си говорим за нещо много интересно. Днеска ще си говорим за времето. Хубаво е да разбереме какво е това времето, но преди да го направим, може същото през това време, докато направя уводната част, да разкажете, да дадете вашата стойност, вашата значимост, вашата енергия към другите хора, които ще прочитат отдолу. Как ви е повлияло това, което се е случило до момента в маратона? Защото ще има хора, които ще го прочитат, те ще се припознаят с това нещо, ще продължат напред, няма да се отекчават и ще разберат, че това нещо работи. Аз получавам непрекъснато сигнали от приятели, че това нещо работи. Да, някой от тях ги получавам на лични съобщения. Защо? Защото го има. Ето това, тази емоция, за която днес ще си говорим, е това притеснение. Защо се притесняваме да изразиме себе си пред по-голяма група от хора? Нали? Един вид, какво ще казват другите хора? Не се притеснявайте от това нещо, а така разчупвате себе си, т.е. давате своят принос за обществото. Така че, ако има промени при вас, напишете го, споделете, дайте вашата стойност за това другите хора да разберат, че всъщност и те бедстват. Общо взето, ние всички си бедстваме на нашата планета тук. И в това наше бедствие, всъщност ние си помагаме един на друг. Е, това се случва, което е супер яко, защото тогава има загриженост за човека от среща. Тогава има тая емоция, за която е хубаво да си
да изчистиме, да разбереме, нали, повече, нали, когато те грижи първо за другия човек. Това е женската енергия във всеки един от нас, която е свързана с това да разбереме повече за другарчето. Благодаря ви още веднъж, че сте тук и искате да се развивате. Благодаря, виждам, чета някои неща от коментарите. Чува се, вижда се. Благодаря за темата и така. Няма да ви разпадвам какво е емоцията. Емоцията е motion, означава енергията в движение. Теория сбравяме. Искам да направим малко повече с практическа насоченост, да разберете през това, което съм минал аз и защо са важни емоциите. Ако ние не изпитваме емоции, всъщност живи ли сме? Даваме ли достатъчно стойност? Кое ни блокира, ако не изпитваме емоциите? И дали може да не изпитаме емоции? Мъжете изпитват ли емоции? Голяма част от дамите може би в главата се случва един процес, в който там не спират връзките. Защото женската енергия е тази, която прави връзки на всичко с всичко. И точно когато правиш връзки на всичко с всичко, ти забравяш какво е тук и сега, т.е. времето. Веднага ви давам принцип, в който е хубаво да разбереме нещо, което е физическо. То има физическо измерение, т.е. това не е нещо, което е несъществуващо. Защото когато ние се насочиме в миналото, една от задачките ни, аз съм написал в поста, това е да се свържем с миналото. Т.е. ние да разбереме, че миналото е свързано с нас и ние сме свързани с него. Не да го забравяме, а да работиме с него. Защото когато разбереме какво е нашето минало, това нещо предопределя до голяма степен нашето бъдеще. А това пък като енергия минава през тук и сега, което е нашето съществуване. Ако запазим мига, както прави фотографията, щрак, да уловиме мига, това означава ние да хванем мига в тук и сега, което не е нито в миналото, нито в бъдещето. Ако уловиме емоцията и мига тук и сега, тогава ние няма да сме в миналото, което предопределя до голяма степен нашото оценката ни за живота, защото поляризацията, в която живееме, нашето пространство, времево, е анализ на случващото се. Когато анализираме миналото си, ние страдаме, че не сме реагирали по даден начин. И точно в страданието се появява болката и обвинението. Когато ние сме в миналото, ние страдаме. Защото не сме реагирали по определен начин. И там се появява и обидата, и болката. Разберете го този принцип, защото той е свързан с времето. Емоциите се появяват на планетата и те са в нас само за това, че време и пространството е разделено на минало и на бъдеще. То се случва в главата ни. Лява, дясна половина на мозъка. Защото не може да живеем тук и сега. Ако ние се научим да живеем тук и сега в центъра, където е епифизата, game over, играта приключва, ние едновременно наблюдаваме и миналото, и бъдещето. Тогава разбираме и емоциите, които упражняваме, са под наш контрол. Тоест, ние разбираме емоциите, които се случват отстрани, които обикалят около нашата аура, около нашето електромагнитно пространство. За да го направим това нещо, ние трябва да седим неподвижно. Ние трябва да седим, е хубаво да седим така неподвижно в третото ни око, епифизата, и да наблюдаваме какво се случва в миналото и какво ще се случи в бъдещето. Точно за това шестото чувство, интуицията, е нещо, което разбира бъдещето. То разбира бъдещето само защото, забележете, ние не се страхуваме. Защото човек, който живее в страха, той е в бъдещето. Когато си търпелив, когато си в изчакване, в пауза, което е готина женска енергия, между другото, за да вземеш решение, което е мъжка енергия, да действаш
и да сътвориш нещата в живота, в който ги искаш, което е мъжка енергия, тогава ние виждаме какво се случва, какво може да се случи в нашето бъдеще, защото бъдещето е написано. Миналото, бъдещето, тези неща са написани. Обаче не е написано как ние ще реагираме на това. На тази случка, която ще се напише. И това определя следващия скок, в който ние ще преминем напред. Това определя с каква емоция е енергията в движение. Ние влизаме в процесите. Ако има емоции, които ни подвеждат и да извадат нашата енергия, тогава ние нямаме достатъчно енергия да отворим тази врата или да я избутаме, за да може да влезнем в тези процеси, които са предопределени да ни се случат. И ние оставаме на пауза. Затова е важно ние да запазим енергията си, да запазим емоционалното си състояние, балансирано състояние, здраво, за да може да имаме достатъчно енергия да видим какво ще се случи в нашето бъдеще. Това е принцип, приятели. Затова ние е хубаво да опознаем времето и пространството. Тоест, какво е миналото, какво е бъдещето. Аз съм написал нещо, което е изключително готино, защото в поста отгоре вие може да го прочетете, защото времето се случва твърде бавно за тези, които чакат. Твърде бавно е за тези, които чакат, които са в миналото, в оценката. Времето е твърде бързо за тези, които се страхуват, т.е. за тези, които живеят в бъдещето. Ако ние имаме прекалено много мисли в бъдещето, как ще подредиме нещата, дали утре ще справим на работата достатъчно добре, дали тоя план, тоя проект, в който участваме, дай да вкараме и други хора в него, за да ни е по-леко, ние как ще се справим. Ако мисълта ни е непрекъснато в бъдещето, това означава, че се появява страха, защото той е неизвестно, не е ясно. Тогава времето ни тече много бързо. И ето това е принципа, в който когато времето тече бързо и ние сме в играта с забързаното движение, нашето време изтича. Тоест, ние умираме по-рано. Ние всъщност не завършваме мисията в живота си, защото сме се насочили в какво? В страха, в бързото протичане на нашия живот. Той е предопределен. Той е константа. Ние имаме да си го свършим. Всички знаем, че няма безсмъртни хора. Обаче, ако времето и живота, в който го изживеем, е с бързина, с нещо, което е свързано с бъдещето, което е страх, тогава времето за нас тече бързо. Ние не разбираме какво се случва. Точно затова на времето има една... старите хора са казвали, седни преди път. Какво са имали предвид? Това е мъдрост, която се е носила в вековете. Ами точно за това, за да можеш да не избързаш преди твоето енергийно тяло да те настигне. Тоест ти имаш разделяне на материалното от енергийното тяло. По програма си представете как физическото тяло бърза, отзад след него го гони енергийното тяло и то не може да го настигне, защото в нашата глава е бъдещето. Ние сме се концентрирани изключително в бъдещето. Това създава емоционален стрес. Ако разбереме и забавиме хода на физическото тяло, за да може енергийното и физическото тяло да се съберат, да са едно, тогава ние няма да влезнем в излишни прекалени емоционални състояния, депресия, включително на физическо ниво това се проявява като раздразнени черва. Тогава храносмилателната ни система, за която си говорихме, миналата седмица ще ни е чиста, защото ние нямаме сътресение към физическото ни тяло, нямаме това пренапрежение, което е нашето желание да успеем в бъдещето, обаче с цената на какво само помислете, на това, че ние съкращаваме живота си, че всъщност желанията и свързани с удовлетворяване на инстинктите. Защо? За да придобиеме някакви материални неща. Тогава нашето енергийно тяло изостава, тогава нямаме единение.
когато нямаме единение, се появяват емоциите. Защо? Защото няма кой да ни защити. Няма кой да защити физическото тяло. Защо? Защото защитата на физическото тяло е енергийното тяло. Там, с което дишаме. Енергийната опаковка си, представете, изостава. Физическото тяло е напред. Затова, приятели, решението е да забавиме дейността, да притихнем, да се научиме да правиме паузи, включително даже когато говорим. Ето, изчаквам малко на пауза. Да, имало е случаи, в които изтрявам информацията, защото това е единственият начин да се предаде тази информация като знание, но в други ситуации, в момента обръщам внимание на това нещо, паузите, които правите, са от огромно значение. Тогава вашето тяло е с вас тогава, вие мислите какво казвате. Вие повече слушате, по-малко говорите. Нали, в този случай, когато съм аз в момента и предавам информацията, в момента ето слушам, обаче в следващия момент говоря. Целта ми е да предам информацията. Не бъдете винаги само в едно нещо. Осъзнавайте процесите, за да може емоционалното ни тяло, енергийното ни тяло да е защита върху нас. Тогава няма да изпадаме в излишни емоции. Тогава ние ще опознаем емоциите си. Защо? Защото тези емоции, които имаме в енергийното тяло, на енергиен принцип, те са записани в менталното ни тяло. Аз ви споменах, ние приемаме с чувствата света, те пораждат нашите емоции. Обаче ако с чувствата приемаме света и нашето тяло избързва, ние ще приемаме емоции, които не са филтрирани от нашето енергийно тяло, от нашето ментално тяло и се появява принцип, в който умът ни трябва да обработва прекалено много натрупана информация от външния свят. Защо? Защото нямаме защита, защото прекалено много сме събрали чувства от планетата Земя. Представете си, ако сме сред природата, нали? Това нещо ще е окей, ако тичаме сред природата. Обаче ние, кажете ми колко хора тичат сред природата. Не, природата всички се разхождат бавно, защото оттам събират чувствата, готините чувства. Тичат в градски условия. Е, там се създават и натрупват те емоционални зависимости, за които ви говоря. Няма как, умът няма как да ги обработи, защото е няма защитата на енергийното тяло. Тази защита, която ви казах, за да приемем чувствата от планетата, ние трябва да ги преминем през дишането. Когато не дишаме, когато дишаме плитко, тези емоции, приети от възприятията, които имам от външния свят, те реално погледнато налепват по нашето тяло и мозъкът започва да ги обработва, той не може да се справи. Това се появява като паника, атаки, като стрес, като депресивни състояния, от което човек сам не може да излезне, защото той не знае какво да прави. Много често ме питат какво да правя, когато аз с паник, стрес, храни, не знам с какво да дам, нали, пълна каш. Ами успокой се. Успокой се, започни да дишаш. Защото когато дишаш, ти ще започнеш да чувстваш и да обработваш информацията по много по-различен начин. Умът ти ще каже, това не е важно, това е важно за нас. Дай сега да видим кое е важно за тялото ни. Аха, храна. Добре, мисли за храната, само това да е важно. И с времето, малко по малко, пиенето на вода е изключително важно. Ние си го говорихме през миналата седмица. Тогава започваме да изпитваме емоции, които ни помагат. А защото през останалото време, когато сме в стрес, в градски шум, в телефоните, в екраните, в напрежението, по пътищата, няма как на нас да не се залепи емоционални състояния на другите хора, емоционални състояния и енергии, които са от окружаващата среда и ние ставаме свидетели непрекъснато, само когато живеем в градски условия. Даже в средните градове, в по-малките градове също се наблюдава тази тенденция. Тогава няма как да сме адекватни, приятели. Видите, смисъл, стресът, депресията, хранителните
отравяния са част от нашето ежедневие. Докато не разберем, че всяко нещо, което живеем в нашия живот е продиктувано с цел да ни вземе енергия. Ние обаче не се даваме, искаме да разберем повече как се случват нещата, за да мога да се противопоставяме на това нещо. Противопоставяме се с забавяне, с поглед върху нашето състояние. Бързо ли е, бавно ли е, следене на пулса, колко ни е пулса, дигане до ниво и то. Защо физическите упражнения помагат на стреса? Защото ние дигаме с помощта отвътре на тялото вибрациите и повдигаме кръвта, за да може да изчисти колкото се може повече токсини, да изчисти храната, бъбриците да изчистят кръвта, водата да помогне процеса и с помощта на дишането, забележете, да изсвърлиме токсините от тялото. Защо ни мирише устата? Не защото имаме гнилостни процеси в стомаха, това също може да е, а само защото белите ни дробове, алвеолите и кръвните телца, реално погледнато, изхвърлят токсини от тялото. Ама не изхвърлят само токсини от храната, която сме погълнали, а те изхвърлят структурираната мисъл, структурираната енергия на тези деструктивни енергии, които са, забележете, в дисонанс с нас, т.е. няма хармония, в които ние не сме помислили да ги структурираме в нашето тяло и ние сме ги погълнали по някакъв начин. С чуване, с мисли, с прекалено отношение, с прекалена мисъл в негативното. И тялото ни не може да насмогне да изкара тези токсини и тези структурирани енергии в нашето тяло. И това се случва само с дишането. Затова дълбоко диафрагмално дишане е принципа на енергийното тяло, което да може да обработи емоционалната нестабилност в нас. Запомнете го. Имаме ли проблем в емоциите? Почне ли да се появява този проблем? Дишане. Йога дават много готини упражнения. Аз ще ви дам едно упражнение, за да може да ви помогне. Всеки ден го правите, за да може да балансирате и да нормализирате лявото и дясно полукълбо на тялото. Давам ви най-сложното упражнение, за да може да малко по малко да почнете да го правите, като ще ви обясня, че най-вероятно да може да се прави в цикъл без задържане на въздух. Двата пръста на третото око, с палеца запушваме едната ноздра. След това, когато работиме с другата ноздра, този пръст от тук натиска другата ноздра, за да работиме с другата. Тоест, смисъл е, запушваме едната ноздра, дишаме през само с лявата ноздра, затваряме си очите, задържаме въздуха, броиме, горе-долу циклите са през 5. Ако някой от вас могат да го направят до 7, до 8, до 10, нали, могат, но започнете с 5. 1, 2, 3, 4, 5 дишате, задържате въздуха, като брадата е в ямката, задържате до 5, изправяте главата, запушвате тази ноздра и издишате с другата ноздра. Пак до 5 броите. На издишания въздух задържате до 5, брадата в ямката, 1, 2, 3, 4, 5, дигате, поемате със същата ноздра, 1, 2, 3, 4, 5, задържате, 1, 2, 3, 4, 5, издишате с тази ноздра, задържате, 1, 2, 3, 4, 5, поемате с тази ноздра, задържате, 1, 2, 3, 4, 5, и така, това ви е един цикъл, го редувате 5-10 пъти. Това е много готино упражнение, което подобрява състоянието на нашето енергийно тяло. Нашето енергийно тяло е изключително важно, за да може да обработи информацията, която приемаме от света, защото в менталното тяло, там където се случва тази обработка, се появяват емоциите. А те се появяват, пак ви казвам, защото ако ние нямаме защита,
ни атакуват и се появяват проблемите. Защо? Защото в главата сме прекалено много в бъдещето. А защо времето? Само да проверя дали имаме въпроси. Добре, имате, да. Супер, времето постоянство, времето промяна. Много благодаря. Защо? Защо времето е всъщност толкова важно? Защото времето, приятели, е безплатно, което ние получаваме в нашия свят, но същото време то е безценно. Нека да помислим върху това. Нека да помислим и върху това, когато сме свързани с нашето минало, има един глас, който непрекъснато ни кара да се свързваме с нашето минало и да си даваме оценка дали сме постигнали нещата, където се появява обидата. Обаче нека да се вслушаме и в този глас, който ни казва какви са нашите мечти. Тоест, появяват се два гласа. Нека да обърнем внимание на този глас, който е свързан с нашите мечти, а не този свързан с обидата, с напрежението, което е свързано, пак ви казвам, с миналото. Когато времето всъщност лети, нека ние да се превърнем в пилотите, в летците, пилотите, които управляват това време. И да направим така, да не позволяваме на хората да ни губят времето, защото нашето време е ограничено. Ако ние позволиме на хората да ни губят времето и ние сме в практика, където няма... Не виждаме нищо ценно. Ето ви е ценностна система. Ако не виждаме ние, че даваме ценност на другите или не получаваме ценност, или ние не можем да сме адекватни в тази ситуация, просто по-добре напуснете тази ситуация и направете така, че да давате някаква ценност или вие да научавате нещо, защото ако ние губиме времето на останалите хора, това означава, че ние сме съгласни да кажем, че времето за нас не е важно, което означава, че го пропиляваме. Ако се случи това нещо, това означава, че много вероятно е да имаме излишни емоционални състояния, които ни да ни водят до депресивност, до страдане, защото те се появяват само защото ние не ценим нашето време, нашето собствено време. А ние не го цениме, защо? Защото не цениме времето на останалите хора. Нека да помислиме върху това, кое е времето, което отделяме на другите хора и колко е ценно то, каква стойност даваме на другите хора. Давам ви първото упражнение, което е хубаво да напишем в нашите тетрадки. Напишете 22 човека от миналото, които са оставили отражение в вашите действия. Как вие сте променили действията си благодарение на това, че сте се мотивирали от други хора? Това са 22 човека, които може да са сред живите, може да не са сред живите, може да са учители, може да са известни хора в цял свят, може да са хора, които въобще по никакъв начин не ги познават другите хора или ги познават един-двама човека, защото има невероятни учители на тази планета. Понякога нашите деца могат да са невероятни учители. Напишете 22 хора от вашето минало, които са променили живота ви, от които сте взели позитивните неща, които са променили, оставили отражение във вашето действие. Запишете и мислете какво е позитивното нещо, с което ви е привлякал този човек. Учител, роднина, приятел. Включвайте само позитивните неща. С какво позитивно нещо ви е привлякал, за да остане, да даде такова отражение във вашето минало. Не се свързвайте с обидата. Ние там я премахнахме в първия модул. Свържете се с неща, които са във вашето минало, които са свързани с позитивни. Търсете учителите, които са ви дали стойност. И мислете защо избирате този човек. Докато си пишете този списък, някои от вас сега се сещат, напишете ги. През деня добавяйте и други хора, които се сетите. Добавяйте с какво позитивно нещо ви е привлякал този човек във вашия живот.
Мислете върху този процес. Не го направете толкова бързо. Не дейте да мислите в бъдещето, в бързината. Защото времето, което, пак споменам, времето, което тече бързо, твърде бързо, то е свързано само с това, че ние се страхуваме. Ако си мислиме, че толкова бързо ни изтече времето, това е само защото ние сме проявили някакъв страх в това, че сме били в бъдещето. Ако времето почва да тече бавно за нас, това означава, че ние проявяваме някаква слабост в това да чакаме, което не е позитив нито на мъжката, нито на женската ни енергия. Ако нещо не ни харесва в нашия живот, ако не харесваме съдбата си, тогава по-добрият вариант да я промениме. Да направим нещо, което да промени нещата, за да можем да променим обкръжението. При следващите дни ще ви дам една пирамида, много хубава за ролите ще си говорим, което ще ни даде обяснение как може да играем с това, да променяме нашето обкръжение. Ще разберем как може да променим обкръжението си само като променяме навици и умения в нас. Т.е. без да натискаме там. Времето тече твърде дълго за тези хора, които страдат. Помислете, ако при вас е дълго, значи страдат. Ако е бързо тече, това означава, че се страхуваме. Ако тече бавно, значи чакаме. И времето е твърде късо за хората, които празнуват. Защо? Защото всички искат забавления, всички искат да продължи това нещо повече, само че то е кратичко. Късичко. Принципът е никога да не сме в полярност. Защото когато сме в едната полярност, както виждате, късо, дълго, бавно, бързо, това са полярности, за които си говорихме. Идеята е ние да сме тук и сега. Нито да сме в миналото, нито в бъдещето. Затова мъдреца и хората, които всъщност се докосват до вечността, до любовта, това са хората, които любят. Любовта е точно връзката между двете противоположности. Ако ние успеем да застанем точно на посредата на нашия гръбначен стълб, тогава ние започваме да дишаме пранично. Което сме забравили от повече от 13 000 години човеците. Ако ние сме в гръбначния стълб, давам ви още едно упражнение, с което да балансираме тялото си, емоционалното си състояние, тогава е това, когато ние мислиме в гръбначния стълб и започваме да дишаме с опашната коса. Освен това, Нади Шодана се казва това упражнение, освен това йогийско упражнение, има и други упражнения, които всъщност ни държат балансирани, централизирани. И то е, когато мислим за нашия гръбначен стълб. Когато дишаме с помощта на гръбначния стълб, ние дишаме с прана. Нарича се пранично дишане. От опашната кост до главата, след това обратно отива въздуха надолу. Това си мислим ние, че става. А всъщност ние активираме праничното дишане. Тази невидима сила, която ни трябва, за да може да имаме сила вътрешна. Тя не е тая физическата ензимна сила, която е ни трябва на физическото тяло. Говорим за една друга финна енергия, жизнен статус, много често замервам. Тази енергия ни трябва, за да може да се противопоставим на съдбата си. Да може да трансформираме, за да може да сме в синхрон и в баланс с нашите емоции. Т.е. да не допускаме толкова много външна енергия, която не е наша, да контролира нашия живот. Идеята е ние да контролираме физическото тяло, за да може душата и тялото да стигнат крайна цел и това нещо да се случи, като си изпълниме мисията, а това е да открием духовните си таланти и да реализираме колкото се може повече опитност. Душата е дошла тук, за да натрупа опитности. Заедно с тялото, тя няма как да го направи сама. Така че ...22 човека
пишете в тетрадките, които са в които са повлияли от, в нашето минало. Ако тези хора в момента ви влияят, също може да ги напишете, защото в настоящето, когато ви влияят, това става и наше минало, защото секундата вече е изтекла. Така че смисъл на играта е ние да се свържем с 22 човека, които са в повлияли на нас. Ако те ни влияят в момента, то също се приема. Може да напишете какво се случва и в настоящето. Целта е да разбереме нашето минало, да се свържеме с него. Когато го разбереме, ние разбираме, че това е позитив, който ни носи полза. Когато го разбереме това нещо, ние автоматично изграждаме нашето бъдеще. Минало и бъдеще са свързани. Това е играта, която искам днес да ви дам като принцип. Защото ако разберете основата и принципа, ще ни е много лесно през тази седмица да работим с емоциите. Някои хора могат само от днешния ден, от осъзнаването на времето и пространството как тече, да се трансформират. Само от днешния ден. Спрат ли да са в миналото и в бъдещето, или си вземат хубавите неща от миналото, те буквално стъпват на едно стъпало, за да може да са центрирани в тук и сега, за да открият принципа на безусловната любов. Защото блажените и тези, които и хората, които познават времето и пространството и процесите се случват тук и сега, те живеят в любовта. Това се случва с гръбначния стълб. То ни е показано на тялото. Много готино. Даже като ходим, ние се клатиме като пингвини. Отляво надясно, отляво надясно, балансирайки с една единствена цел да сме тук и сега, да събереме колкото се може повече любов. Душата се развива само когато ние събираме любов, когато се радваме. Тя не се развива, когато имаме страдания. Когато имаме страдания, буквално все едно сме паднали в едната страна. Когато имаме страх, ние сме паднали в другата страна. Да, верно, изступваме се, ставаме, нали? Докато продължаваме да тичаме, пак се обвиняваме, пак страх, пак се обвиняваме, пак страх. Идеята е да направим този баланс в нашето движение, в нашето израстване, в нашето самосъвършенстване, за да може да се задържиме повече. По същия начин, както се учат децата да карат колело. Как? Ми тръгват наляво, тръгват надясно. Ми вие, докато ги гледате как тръгват наляво и надясно, вие разбирате всъщност дали се обвиняват, дали ги е страх. Надясно ги е страх, наляво се обвиняват. Това са програми на душата. Те, някои от тези програми са и на мама и на тате, които преминават през детето. Защо? Ми защото детето си чака благословията. Когато се появи благословията, то вече ще може да кара колело. Същото и ще мога да кара, да продължи живота си напред, да не се съобразява и да не дава прекалена стойност и значение на някакви емоции, които не са негови. А просто да разбере играта, че без тези емоции света не може да се развива. Тогава ти поглеждаш света като мъдрец. Тогава ти го поглеждаш света като от гледна точка на вечността, защото си в безусловната любов. И ти казваш, че ми аз ако се задържа тук, не изпитвам нито едното, нито другото. И какво изпитвам? Ами изпитваш блаженство. Обаче ако не може да се задържиш в тази ситуация, ти западаш в едното и в другото. И всъщност играта на всички е да се научат как да изпитат това блаженство, докато балансират с карането на колелото от ляво на дясно. Е, точно това, приятели, осъзнаете ли го, ще имате възможност по-лесно да преминете в петото измерение. Т.е. да разбирате и да ви се случват неща, които всъщност другите хора не виждат. Те даже ги отричат. Те казват, това не съществува това нещо. Ти какви глупости ми говориш? Пита ли един мъдрец, вие вярвате ли в чудеса? Той казва, не, аз живея в тях. Чудесата могат да са нещо, което човек, който не ги вижда и не ги разбира, а за мъдреца могат да са естествени неща. Точно по тази причина Исус е ходил по вода. Учениците му, някои от тях също. Материализация. Сай Баба докато беше жив 2011 година, той материализираше. Голяма част от
западни журналисти, които търсят сензацията, естествено го обвиняваха, че това е шарлатанство. Те никога не могат да разберат този принцип. До ден днешен Сай Баба има милиони поклонници по цял свят. Направила толкова много за света, с училища, с безплатни програми, създала е град, най-големия проект за питейна вода в света е негово дело. Да, разбира се, в Индия, но пък има участие навсякъде. В цял свят. Давам ви само един пример, през който съм минал и съм видял, че хора правят наистина невероятни неща. Обаче, когато са в безусловната любов, това, за което си говорим днеска, за емоциите. Малко по-разширих темата, нали? Може за някои от вас, които за първи път се сблъскват и все още със силно подвлияние на материята, да кажат или да си мислят, че това са невъзможни неща. Разказвам ви това, през което аз съм минал, през което съм се докоснал и как е повлияло на мен. Яна пише: здравейте, днес след първата седмица се чувствам свързан с тялото си, чудесно е да се усещаш, благодаря. Супер, ето такива неща искам, защото това нещо ще се прочете от други хора, които вие ще ги вдъхновите. Когато го направите, вие ще получите благословия, безусловна любов, вашата енергия ще се покачи. Тази енергия, която вие ще вземете заради това ваше споделяне, ще ви помогне да може да осъзнаете процеса на емоциите в тялото. Това не е нищо друго, освен на работа с времето и пространството. Ако се научим и да работим с времето и пространството, ние вече сме адекватни на новото време и на новите емоции. Ние ще ги разбираме. Когато ги разбираме, ние няма да се притесняваме, няма да се страхуваме от тях. Когато не се страхуваме от тях, времето няма да тече бързо. Тогава ние ще можем да забавиме нещата и да станем мъдреца, който гледа отстрани и казва: аха, тук влизам, тук не влизам. А защо? Ами защото имам да си натрупвам опитност, искам да си направя еди какви си задачи в този живот. Това ми харесва, значи го правя. Това не ми харесва, значи не го правя. И това е онова шесто чувство, което е хубаво да работим с него. Давам ви една по-различна гледна точка от това какво са емоциите, как да ги разбирам. Не харесваме ли съдбата? Променяме. Не харесваме ли партньора? Ние се променяме. Ако той не се промени, даваме му шанс да се промени. Обаче действаме. Казваме му: ето, ти не се променяш, не искаш нищо да правиш по въпроса. За сега, оставям те за сега да видя какво ще направиш. Може да излезнете от къщи. Това не казвам на всички да си оставят партньорите или да се развеждат по никакъв начин. Давате шанс на партньора да се развие. Той, ако си остане обаче конска паци, вие просто разбирате, искате, заявявате на Вселената и казвате, че искате да се променяте и му давате принцип. Обаче тук е много готино, защото ако видите съвсем малка промяна в него, тогава е хубаво да се раздадете на макс. А защото една част в него, вътре душичката му, казва: моля те, помогни ми. Тя крещи отвътре: помощ. Точно тогава е хубаво да го дърпаме с всичка сила, т.е. да се раздадеме на макс, защото нещо в него казва: помогни ми. Обаче е хубаво той да се задейства с някаква малка промяна. Не се ли задейства, нищо не прави, еми за какво да си губите времето? Времето ви е ценно. Помагайте и ценете времето на другите хора, за да е ценно и вашето време. Тогава Вселената ви вижда, сканира ви и казва: аха, вие имате ценност за планетата Земя, продължавате мисията си и давате стойност на себе си, храните милиарди клетки, размножават се и давате стойност на другите хора. Не търпете някой, който да не цени вашето време. В същото време е хубаво да се научим да цениме времето на другите хора. Днеска малко повече за времето и за пространството ви говоря, обаче разберете ли го, приятели, край на емоциите, в смисъл, не че няма да ги изразявате, вие ги разбирате. Тогава няма да влизате прекалени емоции, които да ви изваждат енергията. Смисъла
надея си цялата енергия, за да може да не смисъла да не изкара цялата енергия и ние да не може да сме адекватни в живота. Тоест ние винаги да сме в една малка енергия, която да ни вкара в животинското царство. Аз ви обясних, то се случва, когато мозък работи само отзад. Спестява енергия, работиме само там, там са включени ядене, пиене, секс и доминиране над останалите. Хванете ли се в такива енергии, просто знайте, че някой ви източва енергията, променете веднага ситуацията. Направете нещо да се променим. Ако не ви харесва дома, сменете го, преместете се в друг дом. Направете нещо, не стойте така, защото стоенето така е мързелство. Мързеливостта не се толерира от Вселената. Целта е ние да не държим енергията на обидата в нас. Когато имаме недоволство, е хубаво да го организираме. Тоест това задействам, когато се организираме, ще видите как обкръжението веднага ще започне да се променя. Когато започнем, както сте започнали с маратона, нека да има търпението във вас. Защото като има търпението, процесите на Вселената са такива бавни процеси. Те са инертни. Задвижвайки се, обаче последствие ще видите как силата тя си се случва. Как се казва, мачка се. Животът ни учи да ценим времето, а времето учи да ценим живота. Затова е толкова важно да разберем повече за времето. Аз имам повече от 100 човека, от които останаха само 9. Това говориш за какво? За приятели или за хора, от които се учиш? Напишете в тетрадките си позитива на хората, които са променили животи. В добро. Мислете днеска само върху това. Мислете върху времето и пространството. Мислете за времето, прекарано с близките хора. Колко е ценно това време. Това са неща, които днеска в началото на емоционалният ни блок е хубаво да започнем да мислим, за да почнем да трансформираме това тук какво се случва. Връзките, които правим, защото женският мозък работи с връзка на всичко за всичко. Мъжкият мозък работи по праволинейно, той се занимава само с едно нещо. Обаче женската част на мъжкия мозък също може да направи много връзки. А той може да го направи, като вижда от жената как го прави, нали, да има приемственост, да се предават. Да, има мъже, които имат много силна женска енергия, те правят връзка на всичко с всичко. Както има и жени, които имат много мъжка енергия, които са праволинени, могат да правят едно нещо и те го правят много добре. Това е само защото имаме опитности от предишни животи, от програми от мама-тате, от баща, от майка. Това са тежки карми, които по-натам, малко по-малко, ще си говорим и ще почнем да ви ги обяснявам, за да разберете. За сега разбрахте с какво работим, с времето, с задачата, оценката на времето, гласът, който имаме за мечтите и този, който ни кара да се държиме в миналото. Махнете го този, който е в миналото, вземете само, който ни вкарва в обидата, в проблемите. Свържете се с този глас от тези ваши учители, които ви дават позитива. Това, което ви е помогнало във вашия живот. Защото това, което се връщам в началото, това, което чувстваме реално погледнато, всъщност влияе на нашите избори, влияе на нашето поведение, на нашите навици и умения, влияе на това какво ще направим. Всъщност това влияе и на отношението ни към живота. Затова е много важно да държиме нашето тяло, физическото и енергийното заедно, за да не влизат емоции, които да ни стресират. Оттам повлияват на нашата храносмилателна система, оттам ние си мислиме, че храната не ни е добре, а то е само защото емоциите, които изпитваме, докато се храниме, влияят на нашата цялостна система. После ме питат хората как може с храна да си повлияеме на стомаха, на нашата система, на емоциите. Не можеме.
с емоциите може да повлияем на храната. Защото ако нашето тяло е в емоционална свобода, тогава е без значение какво ядеме. Знаете ли защо? Защото е важно какво излиза от нас, а не какво влиза. Това, което излиза от нас, е по-важно от това, което влиза. Затова, ако емоционалното ни състояние вътре е балансирано, физическо здраво тяло, емоционално здраво тяло, връзка с душата, духовна яснота, принцип, спазване на принципите на Вселената, на законите, без значение, ако ядем отрова, няма да ни повлияе. Без значение какво влиза. По-скоро е важно какво излиза от нашето тяло. Тоест, да помислим какви думи изричаме, какви са нашите действия, какво е нашето отношение към света. Това е свързано само с нашето психоемоционално състояние. А пък то е свързано с това дали бързаме в живота. Ако забавиме темпото, забавиме и дъвченето, първи принцип, сещайте се малко по малко за тези неща, ние започваме да сме адекватни, ние попадаме в обслужването, в вселенските закони. Те започват да влияят на нас, защото ние сме в синхрон с вибрацията на планетата, а не сме в синхрон с болните умове на някой, който иска да човечеството да бърза. Голяма част от хората си заминават от планетата точно заради бързането. Заради това какво да изкарат, какви пари да изкарат, как да задоволят близките си, как да имат повече от съседа, как да имат повече придобивки, което им пречи на хармонията и на баланса. По-натам си говорим и за егрегора на парите. Бъдете с маратона, ще има за всеки по нещо. Така, коментирайте, пишете въпроси, аз ще чета само тези въпросите. Супер, радвам се, че коментирате тези неща, за да могат да достигнат до други хора. Може ли да дадете бърза техника за възвръщане на енергията, когато разберем, че пада, пише Изабела. Една от най-бързите техники е да спрем да говорим. Мълчание, пълно мълчание и слушане. Защото ушите са етера. Изгледайте едно от първите видеа за елементите, когато говорих, ако не се лъжа, във втори ден, за геометрията на тялото, за координатната система на тялото, за да може да разберем, че колкото повече слушаме, толкова повече енергия всъщност имаме. Нека да не забравяме и да нямаме негативни мисли към другите хора. Да спазваме принципа към нас, да не се обвиняваме, да не обвиняваме другите хора, да не им лепваме етикети и да спреме да говорим. Ще кажете, ама как да комуникираме с хората? Еми точно това е системата, че тя иска да ви вземе енергия, а пък единственият начин да съберете вие енергия, когато се включите да нямате разходи, т.е. да не изразходвате енергия. Това не говорим да не се движите, напротив, с движението и пресичането на линиите на Хартман и Кюри, реално погледнато, ние събираме енергия. Пак говорих, нали, за тези линии. Последователно изгледайте за тези от вас, които така не са го направили. Днеска сме седми ден, втора седмица от маратона. Вижте предните видеа от ден 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вчера завършихме модула за физическото тяло. Аз ще продължавам да давам упражнения за физическото тяло, които са свързани обаче вече и с емоциите, и с връзка на душата, с духовността, нали, малко по малко да разбирате и да разгръщате повече разбирането си за света и за това как работи тялото, какви са връзките. Затова, ако не сте го изгледали, направете го, защото това е наистина изключително важно. Тогава, ако имате въпроси, ги задавайте. Лили, много ценна информация. Трябва да наваксам с други видеа. Един прекрасен ден от мен и аз ти благодаря. Знам, че времето ни е ограничено, обаче ако спазите принципа на време и пространството, ако се забавите, вие ще се върнете назад, за да разберете нещо изключително важно, и то е, както днес говорим, да не бързате. Няма как да ни се случат нещата, ако ние бързаме. Павно!
за да може нашето енергийно тяло да е заедно с нас. Вярвайте в себе си и се усмихвайте повече. Променяйте се. Затова сме. Дошли. Приятели, сега ще ви дам, ще направим всъщност сами как енергийната част, която очаквате. Ще направим вибрационното изречение, което ще ни доближи до това да имаме балансираност в нашето тяло, да махнем някои такива вредни неща от нашето тяло, свързани с емоциите. Затова тези от вас, които знаят как работи и вече са го правили 6 пъти, затворете си очите. Тези от вас, които не знаят, следвайте ме, без да си представяте нищо. Не дайте да включвате мозъците. Просто нека мозъка да следи процеса, да не си представя нищо. Насочете се в дишането, дишвайте с ноздрите, усетете как дишвате студения въздух, който влиза във вас, и вижте и усетете как излиза топлия въздух. Дишайте така няколко пъти, направете го дълбоко. Когато вдишвате, съберете енергия и разпределете тази енергия при издишването в тялото ви. Усетете как тази енергия отива в места, където има нужда. Там, където има болка, умора, напрежение, нека енергията бъде в тези участъци. Вдишвайте енергия, релакс, и преместете това количество енергия в клетки, органи, които имат нужда. Вижте как тези клетки се задействат. Вижте как енергията се задвижва и болката изчезва. Тялото ви става по-леко. А сега се върнете в центъра на главата си, където е епифизата, и повтаряте 7 пъти на ум. Разлепвам замърсяващи енергии, които ме увреждат. Разлепвам замърсяващи енергии, които ме увреждат. Разлепвам замърсяващи енергии, които ме увреждат. Повторете го още 4 пъти. Чудесно! А сега си представете, че вървите в пуста местност. Навсякъде около вас има само гори и полета. Изведнъж стигате до пълноводна река. В близост няма никакви мостове, а само едно паднало дърво, което свързва двата бряга на реката. Качете се смело на това дърво и преминете на отсрещния бряг. А сега продължете уверено напред. Пред вас в далечината се появява едно възвишение, което на върха е покрито със сняг. Продължете към това възвишение. Вашата цел е пътуване от другата страна на възвишението. Изкачете се смело нагоре. Когато изкачите възвишението, започнете да се спускате надолу. Когато продължи вашето спускане, стигнете до една поляна, която е покрита с цветя. Вижте тази поляна с различни полски цветя.
Усетете аромата, полоха на вятъра, усетете галещите лъчи на слънцето. И вижте как в средата на поляната има едно разцъфнало дърво. Приближете се до това дърво и вижте, че до него близо е седнал един учител. Този учител е специален човек, специална енергия, специален духовен водач по вашия път. Добре, разгледайте външния вид на този човек. Може да е енергия, просто усетете тази енергия. Отдайте му почет и попитайте за неговото име. Седнете срещу него. И го помолете да ви помогне да изчистите от себе си всички колебания и да ви вдъхне увереност в различните ви бъдещи начинания. Накрая го попитайте дали има нещо друго, което иска да ви каже. А сега е време да благодарите на своя духовен учител по начин, по който чувствате отвътре и се сбогувайте с него. Тръгнете по красивия път, който започва от разцъфналото дърво и на който не му се вижда края. Това е вашия житейски път. Вижте се изчистени от всякакви осъзнати и неосъзнати колебания. Почувствайте се с голяма увереност към всички ваши плановани или непланувани бъдещи начинания. Усетете мира, спокойствието и баланса във вашето тяло. Сега може бавно да поставите ръцете на очите си. И когато се почувствате готови, може да се върнете в физическото тяло. Благодаря ви, че направихте тази енергийна час. Благодаря ви, че бяхме заедно в ден 7. Ново начало. Маратона за трансформация. Ново начало. Започнахме с модула за емоциите. Имаме много неща да си кажем през тази седмица. Бъдете активни. Може да споделите какво усещане сте почувствали, направили в момента, до какво ви е довело това нещо. Споделете, за да може да... Знам, че процесите по принцип са лични, но напишете това, което е с няколко думи, което може да кажете. А...
Напишете също и за, разбира се, за това, което като вдъхновение ви идва, това, което сте променили в себе си, пак споменавам, за да може да достигне до повече хора. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Утре, пак 11 часа, продължаваме да говорим за емоциите. Ще има и още много интересни неща. Разбира се, ще има теория, ще има практика, ще има упражнения. Ще има и вибрационни изречения. Ще има медитативна част и разбира и осъзнава. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно и до нови срещи ви пожелавам. Много благодаря за тази ценна информация и практика. На тези от вас, които не успях да отговоря, ще го направя в писмена форма, защото когато има много споделяния, няма време да ги четем всички, защото искам да дам повече стойност и времето ни е ограничено. Чао, пожелавам ви един хубав, хармоничен ден. Тези от вас, които имат болки в глава, не се притеснявайте. Това се нарича регулации. Ще очуми, ще мине. Напрежение, с които енергията работи, за да може да се чувстваме по-добре. Желая ви приятен ден, до нови срещи. Чао!